Здравейте, приятели! Аз съм Михаил Петков, cartmojo.com, а това е челникът на Катран WB460. От доста време се каня да направя ревю на тази машинка, но исках да се запозная по-добре с нейния начин на работа, с нейните функции и дали наистина е толкова добра, нали, колкото обещава производителят. И след като се чувствам така горе-долу вече съвсем окей с нея, бих искал да ви я покажа и на вас. Хайде да започваме! Челникът на Катран е иновация от тази година на пазара, 2021 за тези, които ще го гледат в бъдеще. Притежава две лампи, едната за нормална бяла светлина, а другата за синя LED светлина. Уникалността на тази синя светлина е, че буквално кара влакната да светят през нощта. Т.е. при осветяване влакното свети на едни около 50 метра навътре във водата и ви позволява да виждате къде ви влиза линията и на къде отива рибата, която борите в момента. Което с нормален челник отново имате някаква видимост, но с синята ви гарантирам, че е много по-голяма. Да ви кажа накратко какво включва комплекта. Фенерче, връзка за глава, батерия, кабел за зареждане и кейс за съхранение на всичкото това нещо, като в кейса може да си слагате и други неща, не само за челника. Нещото, което го отличава от доста челници на пазара, е, че има двугодишна гаранция. Тоест, каквото и да се случи на тази машинка, производителят ви гарантира, че тя ще бъде сменена с нова. Какви са неговите режими на работа? 3 бели светлини, 400 лумена, 200 лумена, 100 лумена. 2 сини, силната е 250 лумена, по-слабата 125 лумена. И различното време за работа, като аз най-често го ползвам, разбира се, на най-силната, около 7 часа, което са 2 дена и 2 нощи интензивен риболов. При синята горе-долу същата работа. Другото важно нещо е, че челникът е напълно водозащитен и издържа на удар от 1,5 метра височина. Което наистина го тествах няколко пъти, така е. И е водоустойчив и издържа на удари. Успях да го изпусна 2 пъти, както ми беше на главата, бутна го с шапката си без да искам. Т.е. бях го сложил върху шапката, да я надигна малко и ластикът се изхлузи назад. Но началникът му няма абсолютно нищо. Хайде да го разопаковам и да ви покажа какво има в тази кутия. На първо място виждате брандираната твърда опаковка. Твърдо кейсче за този челник. И какви са другите неща вътре. USB кабел за зареждане, които по принцип стоят е тук горе. USB кабел за зареждане. Батерията стои отделно, не е вътре в челника, опакована. Имаме гаранционна карта ето тук горе. Тук са данните за гаранцията. И разбира се челникът. Ето така изглежда той. Връзката за глава с регулируеми през рамки, малко да я свия. И да ви разкажа накратко за челникът. Две лампи имаме, едната е синята, другата е бялата. Бутон за включване, изключване и смяна на режимите от едната страна. И промяна на наклона. Може да го, буквално да го направите на 90 градуса надолу, 90 нагоре или както ви е кеф. Другата интересна опция е, че може да го сменяте за лява и за дясна ръка. Това нещо се откачва от това и може да го завъртите. А може да си го ползвате и като обикновено джобно фенерче. Аз си го ползваме така с дясната ръка, защото така съм свикнал. Сега ще ви покажа една хитрост. Ето това нещо се развива. Сега ще приближа да го видите добре. Това нещо се развива и тук виждате входът за зареждане. От тук се зарежда. Виждате, е тук резбата завършва с едно гумено пръстенче, което предпазва напълно от проникване на вода. Отляво има светещо диодче, което когато го включите челника да се зарежда, започва да свети червено. А когато се зареди, светва постоянно зелено. Значи челникът е готов за употреба.
От тук се зарежда. Стягате си го хубаво, да няма достъп до вода. А от другата врътка си слагате батерията. Батерията се поставя с малката пъпчица навътре, виждате отзад е по-широко. Слагате, затягате хубаво, за да уплътни, за да не прониква вода, отново казвам. И фенерчето е готово за употреба. Виждате, това е синята светлина. Като натискаме бутона, се променят режимите. Преминаване на силна бяла, средна бяла и слаба бяла. Натискаме още веднъж, трябва да мине на синя. Точно така. За да изключите челника, задържате бутона. Хубавото на цялото това нещо е, че при повторно натискане челникът пази режима, от който е бил изключен последно. Тоест не е необходимо всеки път да прецъквате, за да стигнете до желания режим, който използвате често. Хайде да ви покажа все пак каква е основната функция на този фенер и защо синята му светлина е толкова интересна. Ето, сега ще го включим и ще го насоча към влакната. Ще го пусна на по-слабия режим, защото дистанцията ни тук е много малка. Виждате, когато минаваме през влакната, те буквално си променят цвета. А сега ще го направим това нещо на изключени светлини. Виждате, при пълна тъмнина няма никакви други източници на светлина, само челникът. При насочване към тях, даже мисля, че на камерата не може да го видите добре, защото светят прекалено ярко. Виждате, влакната буквално искрят в тъмнината. Синята светлина е така е подбрана, диодът за нея е така е подбран, че не може влакната да се виждат на разстояние до 50 метра. Друго интересно приложение на синята светлина е, че буквално кара всеки един продукт с флуоресцентно осветяване да свети. Погледнете тези топченца на динамит. Fluoro Pop-ups and Dumbbells. Буквално светят. Много ярко. На камерата, за съжаление, няма да го видите както е действителност, но наистина светят много ярко. Освен тях, нещо много важно. Светят и флуоресцентните маркери на Фокс, на Корда, което за нощен риболов ви е доста полезно, ако те първо искате да разучавате нещо с маркера, може да го видите на доста голяма дистанция. Мисля, че дори на дистанция от 100 метра ще светне това нещо. Друго полезно нещо, светят игличките. Не е необходимо при изпускане да я търсите в трева или в багажа ви, просто осветявате и тя грейва. И тук ще открих, че светят и силиконовите царевички на ESP. За тях пък не го очаквах. Виждате, отново това си е стандартният маркер на Fox Exocet. Поп-пите динамит. Царевичка ESP. И ингла за LED Core Catran. Видяхте, свети маркера, свети иглата, фенерчето има, нали, наистина различни странични приложения, които те първо може да откриете за вас. Просто аз това имам под ръка и при изгасена светлина тук в моят склад всичко това светва, когато се пусне фенерът. Нещо много важно за синята светлина. Тя е с дължина от 460 Нм. Което не я класифицира като ултравиолетова светлина и тя по никакъв начин не дразни на окото. Тоест, дори да се осветите, да светнете на приятел по погрешка, в смисъл, по никакъв начин няма да му навреди това нещо, просто обикновена синя светлина. И това, което открих от личен опит, е, че тази синя светлина не заслепява така силно, като обикновената бяла. Докато вадите риба, например, ако светнете в очите на колегата си, който опитва да кепне тази риба, няма да го заслепите толкова силно, като с бялата светлина. Синьото се приема малко по-добре от очите през нощта. Не е толкова ярко, но същевременно виждате много добре какво се случва около вас на брега и къде най-вече ви е влакното във водата. За ваше удобство, когато батерията на фенера започне да се изтощава, той започва да примигва леко.
което ви подсказва, че е време да го сложите да се зарежда. Казахме вече, зарежда се ето от тук. USB-то се намира отгоре и е вградено в корпуса. Не сваляте никакви части, няма възможност да загубите нищо през нощта от комплектовката на фенерчето. Може да го зарежете както вкъщи през зарядно на 220 V, така и през пауърбанка, през зарядно за кола, каквото имате под ръка. Аз лично си го зареждам с голямата пауърбанк, с която си зареждам телефон и камера и всичките други джаджи. През деня, докато не го ползвам, слагам го и бързо-бързо се зарежда това нещо. Времето за пълно зареждане е 3 часа при входящ ток 1 ампер. Тоест, всяко едно зарядно горе-долу поддържа вече 1 ампер ток, го за около 3 часа го зареждате напълно. Къшката за глава се регулира от доста малка до доволно голяма. Виждате, челникът може да се използва дори от деца. И от хора с малко по-голяма глава, като моята. В момента излязох малко навън за един кратък тест, да ви покажа как наистина свети фенерът в нормална тъмна среда. Това е на максимално бяло. Виждате, осветява на едни 30 на метра, перфектно виждате. По-слабото и най-слабото бяло. Дори с най-слабото може да си работите спокойно вътре в бивака, да си връзвате някакви монтажи, да сменяте стръв и каквото ви е кеф. И сега да преминем на синьото. Виждате, синьото свети буквално колкото яркото бяло. И за да ви покажа как се вижда влакното, взел съм си една ролка катран неон с мене, която ще остава ето тук на джипа отгоре. И постепенно ще се отдалеча назад, да видим колко метра ще се вижда това влакно. В момента съм на около 30 метра, виждам го чудесно. Я да видим зума как работи на тази машинка. Предполагам, че и вие го виждате добре. Ето там. Хайде да дръпна още назад, да станат поне 50 метрите. Само да не се убия като куче някъде. И тук вече сме на около 50 метра. Виждате, при осветяване там влакното се вижда. Махам фенера от там, маха се и ето го. Отгоре на джипа вижда се ярко. Тук има един хубав орех тук отгоре, да ви го покажа и него. Короната му наистина е огромна, да бъдат на зума. Ето така осветява орехът. Минем на бяла светлина, нещата са много по-различни. Събудихме някаква гугутка даже. Малко се изнерви тя. Буквално прави ден. Бият се там, случва се нещо. Бият се в папура. Виждате тази малка машинка колко силно свети. Тук влакното, ето там на джипа, светиме и напред. С бялата светлина директно си виждаме всичко необходимо. Това, приятели, мога да кажа за челника на Катран WB460. Ако търсите някаква лична такава препоръка или отзив, лично аз нямам забележки към него. Тоест, челникът работи така, както трябва да работи. Светлината му не е събрана в малка точка, е приятно разпръсната с слети така граници,
не ви прави малка дразнеща точка пред вас. Виждате много добре какво се случва пред краката ви, какво се случва навътре. Същевременно 400 лумена си 400 лумена. Свети доста напред. Но не очаквайте, нали, да светне на 200 метра да видите какво се случва на другия бряг. Синята светлина за мен е наистина, наистина уникална екстра, която всеки трябва да пробва. Трябва да го видите просто на живо това нещо, за да разберете, нали, колко е готино. На снимки, пак казвам, ето сега на видеото на камерата се опитах да ви покажа как светят влакната, но не е това, което е в действителност. Много по-ярко е в действителност. Отделно, по време на вадене на риба, сега на последния ми излет преди две седмици на Кулеков лейк, буквално този челник ми беше много полезен. Аз тогава лових с тъмни влакна, стелян беше с катран еклипс. Неговата осветеност беше много по-добра и просто виждаш рибата къде се движи с всяко движение. Докато моето беше wildcarp, наистина ми липсваше тази екстра, сектора там е много усеян с папури, много е труден и това нещо щеше да ми помогне доста да вадя рибите. Искам да ви покажа нещо интересно. Това е влакното катран криптон карп. То, както виждате, е с тъмен хамелеонов цвят, който се слива перфектно с всяко дъно, но същевременно, когато бъде осветено с челника, то свети ярко зелено. Тоест, има видимост през нощта, но няма видимост под водата, което е наистина едно, бих казал, уникално качество на това влакно. Това е от мен, Михаил Петков, carpmojo.com. Чао и до нови срещи!